Уважаеми господин Джартов, уважаеми професор Палигоров, уважаеми депутати, за мен е изключително удоволствие в днешния ден да съм част от това събитие, което със сигурност означава много за цялата колегия, за всички, които са отдали живота си, мислите си и влагат сила и енергия в това да има българската гора. Не бих си позволил да бъда голословен, но това, което видяхме в днешния ден до сега, показва, че има хора, които милеят и мислят за българската гора и знаят, че в нея е бъдещето. Както бъдещето е в нашите деца. Не е случайно, че днес правиме първата част от честванията на площада пред храм-паметника Свети Александър Невски. Не е случайно и да сме във военния клуб. Всъщност преди 100 години първите хора, които са подали ръка на лесовъдството и са тръгнали в посока да има гората, са именно военните и учителите. С благословията на тогавашния патриарх. Ние трябва да помним откъде тръгваме и трябва да знаем много добре каква е нашата посока и на къде и какво искаме да постигнем. Ние искаме да постигнем, и съм сигурен, че всеки един от вас иска това, да има една устойчива гора, да имаме една богата природа и България да се гордее с това, което има. Защото, повярвайте ми, наистина не е малко това, което сме наследили от хората, които са работили преди нас за българската гора. Ще се обърна към служителите, които наистина остават в сянка и не са, а пък и не го и търсят. Не търсят прожекторите на светлините, не търсят камерите, не търсят фотообективите. Това са хора, които кротко, спокойно и отдадено работят в и за българската гора. Вие сте хората, които не познават студ, сняг, дъжд, пек. Всеки един знае, че отивайки на работа, той е отдаден на това българската гора да я има. И не само. Защото, както се спомена в по-предни изказвания, българската гора е нашата майка. В нея сме намирали спасение, от нея сме се припитавали, в нея се случва това, което се нарича живот. И наистина вярвам, че всички, които сме в тази зала и всички, които нямат възможност да са в тази зала, защото в края на краищата няма как да съберем всички. Но дължим едно огромно благодаря както на предшествениците ни, така и на хората, които доскоро и тепърва ще започват да работят в тази сфера. Наистина оценявам отдадеността на всеки един, който има ангажираност към запазване на това наше богатство, което всъщност е част от зеленото богатство на Европа. Благодарен съм, че хората, които работиме заедно рамо до рамо в годините, намериха наистина с оглед на тяхната ангажираност време да отделят и да изкажат почест с тяхното присъствие в нашия празник. Хората, които ще бъдат отличени, са тук по избор на комисия. Смятам, че всеки има място и всеки трябва да се почувства поздравен в днешния ден. Ако можехме да дадем на всеки награда, щяхме да го направим. Наистина вярвам в това, че българската гора ще има. Наистина вярвам, че заедно може да се преодолеят всички трудности и всички препятствия, пред които сме изправени. Не трябва да забравяме, че предизвикателствата се дават и идват при хора, които могат да ги решат. Аз знам, че когато сме заедно, когато сме единни, може да постигнем много. Реших да не чета това, което ми беше подготвено, за да предам моята емоция на вас. Още веднъж благодаря на всички и
Нека има българската гора и хората, които работят в нея и за нея.